Рамаяна е творба написана от староиндийския мадрец Валмики около 800-ната година преди новата ера. На практика трудът е един от двата велики епоса в индуизма. От санскрит Рамаяна се превежда като пътуването на рама. Освен това, епическото произведение е история за вечната битка между доброто срещу злото. Разказана от Кришна Дхарма, този преразказ на Рамаяна ще ви разкаже за една от най-трогателните и красиви истории на всички времена. Добротата е представена чрез Рама, един от боговете в индуизма, а злото е въплатено в крал Равана. Рамаяна е творба, която е отражение на културните, социалните и религиозни вярвания на Индия по това време, някъде преди 300 години преди новата ера.